Мими Христова спечели четвърта олимпийска квота за националния отбор по борба за жени. Това стана след като надви категорично с 12-2 чехкинята Адела Ханзличкова на полуфинал при 68-килограмовите на последната квалификация. Състезанието се проведе в зала Арена Армеец в столицата. Врачанката игра агресивно и много технично и това даде отличен резултат, първо с тушове на осмина финал и четвърт финал. В полуфиналната среща врачанката стартира с ранна преднина, след като държа Ханзличкова в клинч почти 3 минути и успя да дръпне с 4 точки преднина. През втората част добави още 8 и загуби само 2 за крайното 12-2. Българката така и не изигра пълна схватка в целия турнир. Квоти за Токио 2020 спечелиха още Миглена Селишка при 50-килограмовите, Евелина Николова в категория до 57-килограма и Тайбе Юсин при 62-килограмовите.